Ежедневна хармония за тялото. Избор на вода Бачково. Избор на живот. Национална информационна кампания на Министерство на отбраната «Бъди войник». Въпреки че в историята на българската армия няма загубена битка и пленено знаме, въпреки плеядата от достойни имена на български пълководци, през последните 30 години нашите съвременни войни не получиха достойно уважение и признание за своята всеотдайност към родината. Българската армия беше съкръщавана, принизявана и неоценена. Министър Красимир Каракачанов пое тежкото наследство на прехода с амбицията за изграждането на една боеспособна армия със съвременна техника, обучен състав и мотивирани военнослужащи. За първи път стратегическият план за отбраната достигна разходите от 2% от брутния вътрешен продукт. Изцяло в унисон на новата обвързаност на българската страна с евроатлантическите ценности. Вид въоръжена сила, в което да не сме предприели действия за модернизацията и превъоръжаването на този вид въоръжена сила. Като почнем с авиацията, всички авиационни платформи, Ми-17, Ми-24, Су-25, Миг-29, Л-39, всичките авиационни платформи за тези 4 години минаха на ремонт, възстановяване, някои от тях и на модернизация, плюс сделката за новите 8 изтребителя F-16 Блок 70. За повишаване на бойната способност на армията процесът се разгърна в две направления. Ремонт и поддържане на старата бойна техника и нови проекти за превъоръжаване във всички видове въоръжени сили. Беше приет план за ремонтиране на 8 самолета Су-25 и МиГ-29, с което бойната ни авиация започна да се изправя на крака. В българския завод в Търговище Терем Хан Крум започна обновяването на 18 танка Т-72 и модернизирането на още 44.
Продължава и обновяването на десетки единици танково оборудване, а в завод Летец на вертолети Ми-17 и Ми-24. И най-важното нещо, което се случва при модернизацията на армията, подчертавам изключение на корабите, това, че се правят нещата в България. Работят български фирми, български работници, парите на българина си остават в България. Цялостната модернизация на армията първоначално започна с три мащабни проекта. Само преди дни се финализира и договора за придобиване на 98 машини от 10 типа с различно предназначение за силите за специални операции на стойност 49 998 000 лева. Той беше определен като исторически момент и с огромно бъдещо значение за оперативните способности на специалните сили в изпълнение на техните основни отговорности по националния план за противодействие на тероризма. Това дело е и патриотично, защото избирайки българска фирма, се подпомага българската икономика, така че парите да не изтичат някъде в чужбина. Така, боеспособността на армията е вече факт. Само за последната година има 331 национални и 55 международни учения. Като сухопътни войски се проведе най-мащабното учение за последните 20 години с над 2400 военнослужащи и 750 единици бойна техника. В изпълнение на мисията «Принос към националната сигурност в мирно време» са подготвени 100 модулни формирования за оказване на помощ на населението при бедствия и аварии. Те са оборудвани да реагират при тежки зимни условия, наводнения, аварии, пожари и земетресения и обезвреждане на невзривени бойни припаси. Проведени са 110 мероприятия за оказване помощ на населението, в които взеха участие 75 формирования, 946 военнослужащи и 273 единици техника. Съществен принос бе оказан и за нуждите на здравеопазването. Транспортният самолет «Спартан» бе използван при трансплантации, тежки случаи, прибиране на курсанти от чужбина в началото на пандемията и така нататък. От бюджета на Министерството на отбраната бяха спестени над 350 милиона лева, които бяха пренасочени за борба с пандемията. Промени в закона завърши формирането на специалните сили 68-ма бригада в съвместно командване на специални операции,
и започна реализацията на първия проект за нова база и модернизацията им с нови бронирани машини. Чисто и неопетнено. Връчването на знамената, бойното и представителното знаме на съвместното командване на специалните операции. Един акт, който слага поредният етап от развитието на нашите специални сили. Започнали от слабата парашутна дружина, минали през спецназ, 68 бригада специални сили, съвместно командване на специалните операции. И има още, което ще продължи развитието. Създаването на още една група от силите за специални операции в София. През последните 3 години за българската армия и за специалните сили бяха употребени много усилени средства, което наваксахме до известна степен загубеното време десетилетия назад. Убеден съм, че с уменията, които получават ръководството на вашите командири, вие ще оправдаете вашия девиз. Там, където другите не могат. До сега сте го показвали и доказвали. Днеска получихте бойното и представителното знаме. Пожелавам ви да пазите знамената чисти и неопетнени, и да забивате знамето върху позициите на победения противник и да го развявате гордо на вашите празници, но никога да не попадат в чужди ръце. Честит празник и да живее България! С приетите промени в Закона за резерва на въоръжените сили на Република България, всеки български гражданин до 40 години, по негово желание, може да служи във въоръжените сили за срок до 6 месеца. Голям успех е възстановяването на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия след 18-годишно прекъсване. За мен е чест да бъда в този ден тук с вас, когато възстановяваме една несправедливост. Защото в българската история има политици, които вземат мъдри решения, има и такива, които вземат глупави решения. Едно от тези решения беше и закриването през 2002 година на военно-въздушното училище в Долна Митрополия. България е преживявала много по-тежки моменти от тези времена, но никога не си е позволявала така да осъкътява своите въоръжени сили и своята авиация. И искам да изградиме едно военно-въздушно училище, което да бъде авторитетно не само в България, което да бъде авторитетно в цяла Европа. Кадрите от това военно-въздушно училище, получавайки своите дипломи, да имат пълната увереност, че са абсолютно подготвени за да изпълнят своите задължения към България. А тези, които ще се обучават в други профили, да имат знания и умения, с които не само да се реализират в живота, но и да бъдат един атестат за възстановеното военно-въздушно училище Георги Бенковски. И не забравяйте, че българската авиация има славни и велики традиции. Няма нужда те първо да се копира чуж опит или да се търсят нови кумири. В историята на нашата авиация има достатъчно офицери, има достатъчно пилоти, които могат да бъдат вашия пример за подражание. Желая успех на всички, успех на военно-въздушното училище Георги Бенковски, да живее България!
За последните 4 години заплатите в армията се повишиха с около 48%, което мотивира наличния състав и се избегна възможността от нарушаване на армията. Разработи се проект за строителство на жилища за нуждите на военнослужащи върху ненужни терени на Министерството на отбраната. От 2017 година до сега са освободени 409 жилищни имоти на Министерството на отбраната, които десетки години са обитавани без основание. Извършен е основен ремонт на над 200 апартамента и жилищни помещения в общежития, в които са настанени семейства. Откриват се детски градини и групи за детски ясли, ремонтирани са 40 хотела и военни клубове в цялата страна, увеличени са правоимащите лица за ползване на социалните кухни към Министерството на отбраната. Увеличен е и броят на школите, съставите и клубовете по интереси към военните клубове. Почивните бази работят с пълен капацитет при завишено ползване на картите за почивка. Развива се активно фондацията «Децата на българската армия», с която се подпомагат деца на военнослужащи, загинали при или по повод изпълнение на военната служба, и на деца на граждански лица от Министерството на отбраната, загинали при трудова злополука. Те получават постоянна месечна помощ. През юли тази година се състоя първото официално посещение на министър на отбраната в САЩ от близо 20 години. Беше подписана пътна карта за сътрудничество в областта за срок от 10 години. На посещение в България беше министърът на отбраната на Федерална република Германия, госпожа Анегрет Крамп-Каренбауер. На срещата си двете страни се обединиха около това, че в сферата на отбраната България и Федерална република Германия имат добро сътрудничество и бъдещ потенциал за още повече общи проекти в интерес на сигурността на целия регион. През изминалите 3 години Министерството на отбраната подпомогна финансово изграждането, ремонта и възстановяването на 465 военни паметници в над 200 общини от цялата страна. За целта са вложени повече от 1 милион 300 хиляди лева. По този начин не само съхраняваме паметта на загиналите войни за Отечеството, но залагаме и основи за патриотичното възпитание на младото поколение. Съсвицам, че днес, само за година и половина след обявяването на инициативата, на 16 март 2018 година, обявява тук в град Плевен, можем всички ние да открием паметника на прославения български командир генерал Вазов и на всички български войни от 9-та пехотна Плевенска дивизия, които проливаха кръвта си за освобождението на останалите под турско робство български земи в Македония и Тракия, а след това, през Първата световна война, отдаваха живота си за обединена България, нейните граници и нейната независимост. Този паметник е паметник за съвременните поколения. Този паметник е паметник, който възвеличава подвига на нашите деди, на дядовците, прадядовците, на някои от тук присъстващите. Благодаря още веднъж на всички, които взеха участие в сътворяването
на тази голяма идея за паметник на генерал Вазов и героите от 9-та плевенска дивизия. И нека Бог да пази България и с общи сили всички ние, подобно на тези герои зад нас и пред нас, да направим една държава, в която нашите деца с гордост ще могат да останат и да ходят с високо вдигнати глави. Армията е тази институция, която никога не е изневерявала на своята държава и на своя народ. В тази армия започва вашата подготовка като командири и като лидери. Лидери не само на вашите подчинени. Убеден съм, че с знанията, с образованието, което ще получите тук, вие ще бъдете лидери в българското общество. Усъвършенстваха се условията за кариерно развитие на военнослужещите. От войници до офицери с висши офицерски звания. България се гордее с едни от най-добрите си кадри от военни училища. Висше военно-морско училище Никола Йонков Въпцаров е на второ място в класацията на Международната асоциация на морските университети за най-престижни висши морски учебни заведения в света. Национален военен университет Васил Левски, Велико Търново и Военна академия Георги Сава Раковски в София. Служа на Република България! Има едно место в един град в България, в което има ниво на световно ниво обучение. Второ место в света. Затова заслугата е преди всичко флота на генерал Матлихаров, за това беше и награден. Заслугата, разбира се, и на кмета на Варна, защото без да има разбиране от страна на местната власт, всички проблеми, които възникват и се решават, ще се случват по-трудно. Но основната заслуга е на ръководството на Военноморско училище, на неговите преподаватели и, разбира се, на курсантите. Малко са училищата, в които има представители 15 нации да се получат. В нашото върна се получават представители на 15 държави. С целия комплекс от мерки беше преобърната тенденцията за намаляване на числения състав на армията и големият недостиг на кадри започна постепенно да се преодолява и в последната година за едно място вече кандидатстват почти трима души. Интересът на младите хора към армията расте. Мащабната кампания на Министерство на отбраната «Бъди войник» издигна имиджа на военната професия и привлече вниманието на цялото общество към необходимостта от изграждане на силна и боеспособна армия в защита на Отечеството. Затова не случайно българската армия е институцията с най-високо одобрение сред българското общество. Няма вид въоръжена сила, в което да не сме предприели действия за модернизацията и превъоръжаването на този вид въоръжена сила. Като почнем с авиацията, всички авиационни платформи, Ми-17, Ми-24, Су-25, МиГ-29, Л-39, всичките авиационни платформи за тези 4 години минаха на ремонт, възстановяване, някои от тях и на модернизация. Плюс сделката за новите 8 изтребителя F-16 Блок 70. Отиваме в флота. Придобиване на два миночистача, които, както казах, договор с Холандия. След това договор за производство в България на два многофункционални патрулни кораба. Бяха проведени най-големите морски стрелби с зенитни комплекси брегови от 18 години насам. Надявам се, че това, което ще се случи с корабите, ще дигне сериозно
нивото на способности на нашия флот. Водиме разговори за придобиване на една или две подводници. Сухопътни войски, видяхте, проекта за модернизация на Т-72. В същото време специалните сили, договор за изработването на машини за специалните сили, за да ги направим по-мобилни и по-безпособни. Проектът ще бъде довършен до края на мандата и с придобиване на новата машина, бронирана машина за сухопътни войски. Така че във всички тези години, на фона на всичко това, средствата, които се отделят за военните училища, за да могат курсантите още от първия ден, когато започнат да се подготвят за офицери, да имат самочувствието, че ще служат в една армия, която е модерна и боеспособна. Увеличаване на възнагражденията за тези 3 години и половина, 4 пъти се вдигат заплатите, общо 48%. Мисля, че беше направено немалко. И продължаваме нататък следващата година. Национална информационна кампания на Министерство на отбраната «Бъди войник». Ежедневна хармония за тялото. Избор на вода Бачково. Избор на живот.